носата на книжната машина. Това е немски летец, който самолетът му е паднал, катапултирал Бараков в училището. Издирвам го него. Е, на доктора Чантичката тук. Какво да го разправям? Ето моторната дрезина. Ето манифестация на 1 май. Това е, комунистите измислили после, че е ден на такова. Това си е ден на труда, бре, че не е комунистически празник. Ето тук е първия, това е строителният инженер, е холандец, Йохан Питърс. Ей, вижте, 10 декара парк имаш, вижте каква е страда беше. Това е първата гара, това е на Бараков моста, 12-та година, National Geographic, списанието е на, но това е броя, 13-та година. И това е преди Балканската война, освободителната. Е, вижте, футбол на 36-та година, това е с отбора на Рила, на Рила, на игрището. Един от най-големите треньори в света. Завършил американско училище, американския колеж и Deutsche Schule училище. Вижте как идваше на мачовете ни, с папионка. Вижте го. Когато казаха кавалера на българския баскетбол. Е, това е 100 годишната. Е, са последният, който написа тук на патриарха на българския баскетбол, с уважение Гецата, Панови и Буби. Е, са почина Гецата. Това е единственият, който беше жив на 3 олимпиади по баскетбол, на 5 световни първенства, 17 години капитан на националния отбор. Е, това е ката на Мики. Е, тук штръкнете го да ги покажете на те от града, къде са нещата на Мики. Това е факел. Мики е носил за олимпийския огън в Москва. Место дел Благоевград, залата е при мен. Това е от олимпийските игри на 52 година с Аржентина. Нашите губят. Нашите стават седми, те стават шести. Аржентинците, Тенка ще взима едно шише ракия, отива при тях, те му дават флага, Шенки ще дава едно шише гроздова ракия. Ево Пелтеков, това от Гоце Дончев, наш треньор беше. Ето Васил Пелтеков, на банката Пелтеков, дето създава хамбало в Благоевград. Ето това е неговия брат, его тренера. На мен ми е бил треньор. Това е един от, също от най-големите треньори в България. И в Европа, Кирил Семов, той е починал. Ха, излизаха се хората и всичко отиде на